цената на тока е безпрецедентна не само в България, но в цяла Европа и в целия свят изобщо. Това обаче тук у нас на национално ниво поставя сериозни предизвикателства. В момента предимно над различни сфери, бизнес сфери, но лека по лека това се прогнозира, че ще се пренесе и към нас, битовите потребители. Но вчера разказахме за болниците, които също вече имат съмнение дали ще могат да изплащат сметките си за ток, за отопление. А днес ще ви разкажем за учебните заведения, които искат с 20% по-високи бюджети. Смятат, че половината от средствата трябва да се използват за скок на учителските заплати, но останалата половина за покриване на увеличените разходи за ток, вода и други консумативи. Включваме първо Антон Чавдаров, а след това ще отидем и към Пловдив. Пак по същата тема, но в случая ще говорим за работещите центрове за настаняване, които също са изправени пред предизвикателството от високи сметки за отопление. Но първо към Антон Чавдаров и учебните заведения. Тони, здравей! Добро утро от Земеделската професионална гимназия в Сандански. Тук все още е тихо, защото часът свършва в 8:10 и е топло, защото има отопление, което обаче е на доста по-висока цена в сравнение с миналата година. Ние сме заедно с директора Емил Терзийски. Добро утро, господин Терзийски. Добро утро. Това ли е основната причина, повишената цена на тока, за да искате увеличение на бюджетите? Значи, ние не управителният съвет на Съюза на работодателите в системата на народната просвета излезе със становище, че през бюджет 2022 година единните разходни стандарти трябва да се увеличат с 20%. Значи, не е само единствено увеличаване цената на тока, а всички други неща, които са свързани с разходите в учебния процес. Аз давам за пример само в нашето училище. За месец септември, когато сме учили само 15 дни, при по-малък разход на електроенергия, цената на цената, която ние трябва да платим, е с 800 лева повече. Това означава, че през следващите месеци ще имаме драстично покачване на разходите за електроенергия. Не е само това. Всички ние извозваме ученици. Тези разходи, поради увеличение цената на горивата, също се увеличават. Преминаването в ОРЕС е един друг разход, който ние сме длъжни да се съобразиме с него. Защо казвам така? Защото първо, прието е с анекс към колективния договор, че трябва да се изплащат по 30 лева на всеки учител, който работи в ОРЕС, но пък ние, ето пример, давам нашето училище. През миналата година на всичките 720 ученика предоставихме по 25 лева месечен абонамент за интернет, което е един много голям разход. И ако в следващите дни, един месеци излеземе отново в ОРЕС, това ние ще го направим, а го правят и други училища. Това си е един голям разход. Свързаните неща с доставката на храна в столовете, също повишаване. И тези... къде може да ви стигне бюджета в сегашния му вид? В сегашния му момент аз не мога точно да кажа, защото сме различен тип училища и тези големите училища, които са по-голям брой ученици, може би ще издържат. Но аз се притеснявам за училища и детски градини, които са с малък брой ученици, с малко деца в групите. При тях може би ще се почувства още в първото полугодие на следващата година. И за това, какво може да се случи в такива училища? Значи, ние предлагаме следното съюзно на работодателите. 20% увеличение, но не всичко да отива както всяка година за увеличаване на заплатите. 10% за увеличение на заплатите и останалите 10%, с които ще се увеличат единните разходи стандарти, да бъдат за издръжка на училищата. Това е начин. 10% от това 20% за увеличение да бъдат за издръжка на училищата. По този начин, мисля, че ще се справим всички Тони. Училища и детски градини. И само да кажем, да, позицията, която получихме от Министерството на образованието и науката, оттам обясниха, че предложенията на Съюза на работодателите в системата на народната просвета
ще бъдат обсъдени на заседание. Да, има отрасъл съвет през следващата точно седмица, така, когато ще бъде. Да. Като тогава ще се отчете нарастването на разходите, както увеличаването на средната заплата за страната, така и на режийните разходи за ток, отопление и вода. За това от Министерството ще се опитат господин Терзийски да повишат както заплатите, така и единните точно разходи. Точно това е решението на проблема, да. Дали ще се стигне до решение на проблема, ще продължим да следим. Благодаря ти. Това исках да научим в допълнение, именно позицията на МОН. Очевидно ще продължат да се водят разговори и да се върви в посока на разрешаване на конкретното искане за тези 20% увеличение на бюджетите. А както ви казах, ще говорим и за центровете за настаняване. По-високите цени на тока и парното ще изправят пред истинско предизвикателство и десетки общини у нас. Как ще рефлектират това именно върху социалните домове и приютите за бездомни, които изцяло са на издръжка на местни бюджети? Ще могат ли общините тази зима да поемат грижата за безпризорните хора в студените месеци или пък ще се наложи да свикат и да свият капацитета си заради по-високите цени на отопление? Примерът е от Пловдив и сега ще научим повече от Благой Бекриев. Здравей, Благо! Добро утро. От Пловдив намирам се в центъра за временно настаняване от семейен тип. До мен е управителят Мирослава Гечева. Добро утро. Колко души в момента са настанени тук при вас и какъв е капацитета ви? Добро утро. В момента имаме 24 потребители от при капацитет 26. Доколкото разбирам, тук има и семейства с деца. Да, имаме семейства, лица и семейства с деца. Имаме потребители, които са трайно бездомни, възрастни хора, майки с деца. Сградата е пететажна. С какво се отоплявате в студеното време? Изцяло с на ток. Какъв процент от разходите ви отива за електроенергия? Ами в зимния период около 900 лева, в летния около 400. Тук потребителите, освен че се отопляват с електроуреди, готви се също на ток. Има и перални, има и бойлери. До мен е заместник кмета Георги Тютюков. Как ще отговорите на този ценови шок, на този ценови скок на електроенергията? Как социалните домове ще се справят тази зима? Добро утро. Наистина, малко е притеснителна ситуацията, тъй като социалните услуги са делегирани от държавата дейност. Един разходен стандарт всяка година се утвърждава от Министерски съвет, така че очакваме леко повишение на единния разходен стандарт. Специално тук за Центъра за временно настаняване нямаме притеснения, тъй като се финансира по спечелен проект до края на 2023 година 416 000 лева за заплащане на персонала. 4 души работят тук. И всички други режийни разходи, като основното перо е тока, както разбрахте. Естествено, стараем се, използваме иновативни методи, примерно в комплекса за социални услуги Свети Свети Константин и Елена. В момента изграждаме фотоволтаични инсталации 3 по 10 кВт с акумулатори, които да задоволят собствените нужди на 3 от къщичките на комплекса и да не заплащат сметки за ток, почти нулеви да са сметките. Казвате, че ще търсите помощ от държавата, за да компенсирате този скок на тока чрез единия режиен стандарт. Стандарта колко е в момента? За различните услуги е различен и се определя всяка година от Министерски съвет. За приюта е около 3000 лева. Общината има ли средства, за да отговори на този ценови скок на тока? Да, община Пловдив и така преди зимния сезон обикновено с 15-20 хиляди лева дофинансира приюта за бездомни, за да може да му увеличим капацитета, но ние сме предприели мерки за трайно решаване на проблема на бездомните. В момента по спечелен проект малко над 7 милиона лева, от които 5 милиона и 200 хиляди за самата сграда. Изграждаме социални жилища, 74 апартамента. Един 9-етажен блок, с който да решим този проблем трайно. На колко бездомни може да помогнете тази зима да приютите на топло? Ами около 51 е общия брой на капацитета на приюта и на центъра за временно настаняване, но ако се наложи, ще трябва да разширяваме капацитета и да ги настаняваме. Тук виждам и хора, които са останали също бездомни на улицата. Добро утро ви казвам. Как може вие да издържите на един такъв ценови шок? Знаете, цената на тока скочи, парното също. Ми, нищо не можем да кажем. Просто не, с тези минимални пенсии нищо не може да се направи. На улицата ли живеете вие? Сега сте в дома. Ами взеха ми жилището. Бех под жилфонд и не можех да си платя найема и ме изгоних. На улицата? Да.
зимно време, на какво ще разчитате тази зима? Никакво, нищо не мога да разчитам. Къде ще пребивавате, къде ще спите? Не знам, аз съм на антибиотици в момента. Бях 3 дена в втора градска болница при Терезиев, се казва, гастроентеролога, тук имам язви. И сега тази зима ще разчитате главно тук на приюта? Ми да, къде другаде? Другаде направо ма чака смърт вънка на пеките. Изгоним неправомерно тук като... И ако трябва да си плащате с вашата пенсия тока? Еми не може да си платим как. Не става. Не става. Това е вече, ако са с 3 инсулта. И судър, и с пенсия малка? Три инсулта. Но казвате, няма как да си позволите такава цена на тока, ако трябва да вкъщи да се отоплявате. Абсурд. Добре, такава е ситуацията в социалните домове. Както разбрахте, община Пловдив ще разчита на помощта на държавата чрез увеличението на единния разходен стандарт за хората, които са приютени в социалните домове. Общините ще разчитат на допълнителна помощ от държавата спрямо техните бюджети, за да могат именно тези центрове и социални домове да продължат да съществуват и да приютяват бездомните и да е топло през зимата, разбира се.